към края на годината, за втория сезон, сме решили да отидем на гъби. Да. Сме взели една камера, която е 4K, слага стука на главата. Това, което виждам аз, ще виждате и вие. От погледа на един гъбар, какво се вижда в гората. Днес сме решили да събираме есенната гъба, манатарката, която е позната като борова манатарка или каменка. Хабитата на гъбата е, че тя вирее в Букови гори. И тя е черна на цвят шапката, малко по-корава гъба и по-издържлива. Ето. Току-що намерихме първата манатарка. Къде е? А, да. Ето. Това е първата манатарка, която открихме, макар че не е още много, много черна. Обърнем нагоре. Супер. Първо качество манатарчица, идеално е. Взел съм една камера на главата си, която, което виждам аз, го вижда и тя. Ще ви покажа през погледа на един габар какво се случва в гората. Преди ден два обявиха цената за манатарката, която е между 15 и 20 лева на места 12-13, както виждате тук този автомобил. Така срещнахме по пътя си около 7-8 автомобила, хората направо са пламнали по баира да търсят гъби за безценица. Да ви кажа, луда работа. Оу! Пътя си вече. Оу! Вече намерихме и първата гъба, която не е манатарка, това е брезовка. Не е отровна, много сходна с манатарката. Ето виждате, по-тънка стъбло, има лентички на стъблото, по така може да се определи. И долната част не е точно като на манатарка. Доста интересна гъба, хубава е, но не е манатарка. Не знам, яде ли се, не се ли яде. Яде ли се от брезовката? Не, май се еде. Махоро ги едат, те да, не брезовката. Посинява ли? Не посинява. Не посинява. Да, видите го. Ето, това прилича брезовката. Ето. То са интересна гъба, много прилича на манатарка, но не е манатарка. Половин час обикаляме, намерили сме само две гъби, това не е много добре положение. Продължаваме да видим какво ще се случи. Искам само да покажем тази гъба, която е много интересна, прилича малко на пачи крак, обаче долу е по-различен, това е овчи крак, също е длива гъба. Добре. Едно от много важните неща за боровата манатарка е, че тя се слива с местността. Примерно, как тези лица са кафяви, тя е такъв цвят кафяв. Много трудно се намира, но ние, разбира се, малко по-така. Сега ви покажа. Ето, виждате ли, това е манатарката. Тя още е много малка. Но все пак вече тръгнала да става голяма. Дебело стъбло. Черна отгоре. Перфектна. С мицелотка сме, няма проблем. Ставим малко мицело. Това е манатарката. Тя е идеална, просто една от най-красивите гъби. Ама тя е трето качество. Много добра маскировка, 100% борова, супер цвят, идеалната гъба. Ето я.
Давай. Опа. Перфектна. Сега ще ми свърчи гълът. Да не хапа малко. Ела. Е, гълът. Така, честно очаквах повече гъби да намеря, ама какво се прави? Не мога да съберем всичките гъби на света. Има ли гъби? Няма гъби, ще бутаме дърветата. Е, такива много ги обичам, големи, големи. Не бе, за манатарките става на въпрос. Колкото главата ми. Yes? Of course, my brother. Okay, come here. Намерихме една много интересна гъба. Ако искате да разберете каква е тя, може да пишете долу в коментарите и ще ви обясниме как служи, за какво се използва и как се казва. Какво ли направим за една гъба, мая? Perfect! Не оправдахме очакванията за манатарките, за гъбите, но продължаваме да търсиме. Представям ви първата червена мухоморка. Не, първата червена мухоморка, която открихме днес. Няма да я пипам, защото не е за предпочитане. Така изглежда тя. А е. Дебело стъбло. Червена отгоре, прилича малко на булката гъба, има точки. Макар че е изядена от офлювите. Това не означава, че не е отровно. Ето. Е пана с това. Така изглежда мухоморката. Много симпатична. Нали? Речеме ли се? Знаете ли какво казва един човек, който се отрови от гъби? Епа, такива гъби до сега не бях ял. Това беше всичко за днес, приятели. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте по един лайк, така с палеца нагоре. Ако имате някакви въпроси, долу в коментарите. И не забравяйте да се абонирате за канала ми с камбанката. Това беше всичко за днес. Довиждане!